Добър вечер на всички. До мен е Петър Хупчев, старши синьор на Берое. Веднага му давам думата за коментари и след това само ще ви помоля при вашите въпроси, име и медия да се представяте. Благодаря ви. Заповядайте, господин Хупчев. Това да кажа голям комплимент на нашия отбор за мъжеството, което прояви. При тия условия истинска битка. Не отстъпихме по нищо на ЦСКА. И според мен е заслужено победа. Благодаря ви, колеги, имате думата. Стефан. Господин Хупчев, два въпроса. Първо, честито вече на теорията на първата частица. Така по-спокойно ли ще гледате напред за мачовете? И второто, нормално ли си да се играе в такова време в футбол? В положение, че отборите били някакви подготовки. Тези двата отбора не се получава добър терен и добра атмосфера, разбира се. За атмосферата съм съгласен. Терена, не знам дали сте били долу, терена не беше толкова лош, колкото изглежда. Аз също сутринта смятах, че няма да има матч. Голям комплимент на организаторите и на хората, които са чистили терена. Разбрах, че имало много фенове. Това не навсякъде може да се получи. Но терена не беше толкова лош, както и на мене ми се струваше. Разбира се, че беше по-трудно на този терен да се играе. Целта нашата беше минимум да участваме в първата шестица. Тук нататък ще говорим с футболистите за другата цел. Други въпроси? Понятно ли каква е другата цел? Ще видим какво ще кажат футболистите. Да, те ще определят. Има ли амбиции или веро да се говори за някакво, какви за спортивно участие в първо турнири? Ще отговорим по-късно на този въпрос. Вие като капацитет на отбора все пак, как виждате нещата? Виждам нещата като голямо израстване в като характер. Казах го веднага след втория матч с Лудогорец за купата. Жалко, че отпаднахме по този начин, но като характер момчетата и като отбор израснаха много. Следващите два матча го потвърдих и то най-вече той е матч тук. Не всеки може да победи на армията. Мисля, че голям процент от тая победа се дължи точно на този отборен характер. Там е голямото развитие. Разбира се, че има и елемента майсторство, но като характер, като отбор израстваме много. Други въпроси, колеги? Заповядай, там е спорта. Вие Хупчев и отдаване на дневник. Какъв ЦСКА видяхте днес? Също какъв ЦСКА се изправихте и как подготвихте отбора тактически преди този матч? Не съм ги гледал ЦСКА днес. Гледахме нашия отбор. Аз знам, че ЦСКА е много агресивен отбор. Играе много агресивно, особено вкъщи. И стремяхме се за това да подготвим нашия отбор. Но в детайли не съм гледал противника. Има ли още въпрос? Благодаря ви.